Предлаганите от нас специалности са предназначени за тези, които желаят да овладеят интересна, завладяваща и престижна професия. Учебните ни планове и програми са разработени така, че учениците да получават необходимите теоретични знания и практически умения. Това е предпоставка както за успешна професионална кариера, така и за започване и развитие на самостоятелен бизнес. Специалност – производство на кулинарни изделия и напитки. Професия готвач. Ако готвенето ви достави удоволствие, ако е вид забавление, можете да го превърнете в професия и в бизнес. Искате да се научите да готвите добре, да впечатлявате приятели и познати с вкусни и добре изглеждащи ястия. При нас ще научите правилата на съвременната кухня. Ще почувствате удоволствието от овладяването на техниките на кулинарията, приготвянето на различни видове ястия и се насладите на изискан обяд след това. Изучавайки професията ще научите особеностите на хранителните продукти, как правилно да ги съхранявате и обработвате. Да работите безопасно с оборудването в кухнята, бара, ресторанта. Технологията за приготвяне на всички видове ястия от българската и чуждестранна кухня. Да организирате и ръководите дейностите в кухнята на различни видове заведения за хранене и развлечения, самостоятелни и прилежащи към места за настаняване. Възможностите за реализацията на завършилите специалността са огромни. Управител на всички видове ресторанти, заведения за бързо хранене, барове, увеселителни, питейни заведения и други търговски обекти в системата на хотелиерството и ресторантьорството. Салонен управител, управител на кетеринг фирма, отговорник на търговска зала и други. Ресторантьорската индустрия се характеризира с голямо участие и присъствие на човешкия фактор. Качеството на обслужване и удовлетвореността на клиентите зависят в най-голяма степен от професионалната работа на персонала и прекия контакт с гостите. Вие сте атрактивни и уверени в себе си, с изтънчен вкус. Умеете да осъществявате близо с другите и с лекота ги карате да се усмихват. Професията сервитьор е вашето бъдеще. Сервитьорът е основната фигура в заведението, неговото лице и визитна картичка. Сервитьорът ръководи и отговаря за цялостната дейност в търговската зала. В учебните часове ще научите да познавате асортимента от ястия и напитки и консултирате гостите при техния избор, като отчитате техните предпочитания. Да предлагате различни ястия и напитки, прилагайки правилата за вземане на поръчка, сервирате и презентирате в ресторанта във всички етапи на обслужването, от посрещане и настаняване на гостите в заведението до тяхното изпращане. Да приготвяте всички видове коктейли, кафета и други топли и студени напитки на бара, различавате вината, да ги дегустирате, съчетавате правилно с храна и сервирате. Ще се научите да комуникирате и общувате с хората, да ги разбирате и правите щастливи. Специалност – производство и обслужване в заведенията за хранене и развлечение. Професия ресторантьор. Професия ресторантьор – изкуството да сервираш храна, която докосва сърцето. Обучението по професията дава основни знания по изпълнение и управление на дейностите в ресторанти и други заведения за обществено хранене и развлечения. Ресторантьорът, управителят, е прекият ръководител на заведението, ръководи и отговаря за цялостната производствена и търговска дейност. Основна негова задача е да осигури високо качество на обслужване, съответстващо на категорията на заведението. По време на обучение ще научите да познавате различните видове храни, напитки, продуктите и правилата за техния подбор, доставка, съхранение и обработка. Да познавате различните стандарти за подреждане и декориране на масите, вида и предназначението на всички прибори на масата. Да организирате, ръководите и контролирате технологичния процес на производство на различни ястия, напитки и тяхното сервиране в ресторанта. Да планирате асортимента от ястия и напитки, разработвате меню,
създавате и въвеждате нови рецепти, да калкулирате цените на предлаганите стоки и услуги, контролирате отчитането на дневните обороти, да познавате правилата за поведение и добри обноски при посрещане, обслужване и изпращане на гостите. Специалистът по ресторантьорство, благодарение на придобитите теоретични знания и практически умения, има възможност да заема точно определена ниша сред изпълнителския и ръководен персонал в структурата на ресторантьорския бизнес. А когато се захванеш с приготвянето на вкусен живот, не забравяй да добавиш най-важните витамини – добро сърце, искрена любов и истинско приятелство. Ценим традициите, следим иновациите и се учим от най-добрите. Ако вярвате, че бъдещето е на истинските професионалисти, то това е вашето училище. Професионална гимназия Алеко Константинов, град Мездра.